здравейте, с ние в момента правим спауна, чао. Не, не чао. Та тук сме всички от трепки от квартала. Номер едно. Няма... Не с Endstone, ами Sandstone. А, чухе. Сториме спаун за сервер, чакай бе. Абе, добре дошли, не се прави така бе, прави се... Яш ми хуяре, чао. А, така. Все пак му е малко по-връзаш, какво искаш. Окей. Аре, от едната страна имаме пилари от, смисъл, от външата... Абе, бой, доста... Доста добре си написал чао, между другото. Аз винаги пиша така чао. Чао? Чао! Това е чао, моето като, чао. Като чао, чао. Не. Харесва ми? Не, не ти харесва. Не ми се подмазвай. Okay. Да, направили лодки във водата. Да, така да ми... Много грозно, човек, не го правете с освен това. Не, наистина, само не и тук. Теци, така ме радва. Браво, Теци, ти си моят герой, къде си? Хокни, бе. Това е страхотно. Цеци, как ги правиш тези? Ти си този. Не знае. Е, тук да оправете тази страна, бе. Алек, ти си право дясно. Давай, реверно да оправя някой да оправя едната страна да бъде симетрична. Що седете такъв тема, оправете го на ново. Я чакайте вие как ще се... Не бе, не бе, по-обре да е тъмно. Е, като е тъмно не ми се вижда на работа. Опа. Сега какво правиш това, какво е? Трябва ли да бъде? Като другата страна. Ама... Е така няма ли да? Някакво. Не, ще бъде това. Ужасно. Го... Не, ужасно. Аз ще го правам нагоре. Ужасно. Чакай, това трябваше да е ново в земята. Спана ни се получава хубаво. Беги, беги, беги надалече, казах. Да, ма го направи и да е хубаво. Е, виж, виж някой като го види отдалече, какво ще си каже? О, колко страхотна идея. Не ще каже, си ги. Нали знаеш, че това няма да копирам толкова надълбоко. Глеза ти е надълбоко, колко си. Ще ме караш да го копирам толкова надълбоко, че после ще трябва да чистим оня другия уръд върху този уръд и ще стане много тегаво. Но добре, аре ще остава, после ще виж какво стане. Ще го копирам със Sandstone от тук. Стане. Муцка. Аз ще работя върху втория етаж. Александър, какво правиш в момента? Не знам и пробвам. Само аз имам чувство. Само аз имам чувство за пространство. Чакай, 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 чакай да го завинки. Той си направи едното и аз направи друго. Чакай да го завинки. Чакай само да вия нещо. Е така, от двете страни в момент трябва да е еднакво. Само тук няма една така половинка. Век само... Къде са пилар половинки? Ще върнем стълбите на обратно, само това не затепва. Смисъл? Не се връща обратно, ще влизат на тука. Еми ние просто мога да направим да е тук етажа, се е смисъл да бъде голям. Ама така е някакво тъпо, защото спално става огромен. Забележи на къде отива. Някъде на тука ще идва чак. Е да, ама... Ема, като се върне обратно... Алекс, ама това ми пречи са. Така е някакво по-готино. За малко ще го ще връщаме... Само че знам как да го върна, да върна стълбите на обратно. Някак ги върнем на обратно, но това не ти е магия. Мога ги направим да са... Изчакай, не пивай. Е толкова да е дълго, е толкова да е дълго. Ще измисля нещо. Виж, толкова не е чак толкова дълго, като се замислиш. На 2, 3, 4, толкова е добре. Толкова е добре. Казах ли, че толкова е добре? Ало. Толкова е перфектно. Виж, 1, 2, 3, 4 броя, 1, 2, 3, 4, супер е фо. Страхотно е така. Харесва ми. Нещо пеше го одобрява даже, дето няма никакъв... А, дето има страхотен вкус. Точно, пеше, точно, пеше го одобрява. Страхотно е, мине ме. О, харесва ми. Хора... В момента го стриме 50 човек. 1, 2, 3, 4, 5. Няма никакви те потрава. Ти до 5 не можеш и да обориш ме. Не. Не съм интелигент. Е, това е, това е. Обясни ми са. Обясни какво е това. Добре, сега това е пълната война. Не, не, ти обясни. Добре, какво да си, да се гледа вътре. Е, не бе, защо така? То просто ще се връщат на тука. Виж, тука ще има етаж, се смисъл. Етажа да, ще бъде... Да, нека етажа вътре, ето тук. Да, ма етажа може да бъде и тука, се смисъл, да. Ама етажа тук става много голямо, спана става неравномерен, от другата страна гледай какво е. Да, ма ние ще го направим да е равномерен скилш, е така. Ако се връщи на тука, стълбите става по-готино. Да, ма така ще се дига нагоре, няма смисъл да е толкова нависоко. Се дига нагоре на човека, ма идеш по-яко. Ма така не е смисъл. Вършиш на двата стълби на обратно и... Ама няма смисъл да се дига нагоре. Ама виж, няма смисъл да се дига нагоре, виж. Просто мога да направим ето от тука да бъде. Вижте колко ми е яка лавата. Скил, е така да бъде. И да бъде над това, сес. Беги да пеш. Това ето тука. Кое? Ние го бяхме и виси. Водата е смисъл точно където свършва. А това се е такова, това се върже, това някакво по-голо. Ние нищо не сме измислили, не си измисля. И си няма никакви идея какво правим в момента. Странно ми е. Е, виж, е така е супер, погледни. О.
чакай, и чакайте, ще направя това с деталите да видим какво ще кажете и след това. Добре, аз ще го направя моето предварително, защото никой няма харес твоето. Нека го направи. Ето, измислих ново приложение на Ender Chest. Да чуем. Няма да видиш. Това е супер. Ти си... Бачи Кико, Коли, Фичето, всички са... Хафа Майнштайн. И да кажем... Ти си всичките гениални хора на време. Е така, моя да кажа... Абе, не го чупи, бе, мангал. Само не ми викай. А по ще го декорираме със само бейсик. Бейс. Светане, какво е това? Чакай, ще видиш. Ако сте ми го отвори. Да, моето им чувство, че стане абсолютно да простия, но ето така изглежда много по-добре. Красота. Това е Agile, между другото. Това е. Ето, служи едно горе. Чакай, беги, бе. Мръдни се. Започва да изглежда някакво... О, вижте, започва да изглежда като белия дом от предела, вид. Ооо. Да, браво. Това между другото, верно. Алек, кажи ми, че не е толкова грозно, моля да. Не, не става. Не или ето, че има мост. Един кур направо рисуват. Ей, тук ще е мост, да знаете. И... Ето, ето. Добре, на мен ми харесва идеята как някой се качва по стълбите и пред него има... стълби. Еми, значи чакай. Значи трябва... Милена, знаеш ли какво трябва да ще направиш? Може да направиш... Може да се направят просто команд блокове, които да телепортират догоре. В смисъл, сети ли се за това? Ето така. Мисля, просто натискаш команд блока и те телепортира на абсолютно същото място, обаче отгоре. Айде, това става по о, измислих много яко приложение, няма добре ли? Да дойде. Добре, така. Окей, сега защо го чупиш, Миляна? Ми, да, не го кажа. Сложи ме да команд блокова. Защо да не го направим като джайл? Защото е спаун. Но искав ти какво яко е това фонтан? А, да, и няма никакво място за правилата, уху! Супер, да. Еми, значи... Ето тук са правилата, бак. Опа. Това е перфектният спаун, погледни. В смисъл, спаунвате и директно потегляше някоя случайна посока. Или към стълбите, или напред, или напред. Накъде се потегляше? Така ти падне. Та, идеята е просто да го разширим това, няма нужда от команд блокове, така. Добре, Теси, не ми хареса. Добре, свиш сега. Да... Няма да е джайл. Заключима просто, заключима. Какъв е смисъл да седиш е тук в джайл и да гледаш кой ще дойде? Това абсолютно безмислено е. И да гледаш другите им се нервиш. Това е тъпо е, нали трябва да има правила тук, бе, его е спалните. Направо щупето го. Бате, я бийте вещицата, бе. Я не спамвайте вещи. Добре, кой спамва вещи? Ани, да спамваш вещици. Бате, да спамваш. Ани, ти аз видях как държиш. Е, копля. Ахига, бе. Те ме целят спошенки, не има. Да обиеш, нямам меч. Уау. Уау. Мета няма абсолютно никаква идея какво правя. Я. Хейтвайте, Venom 9. Е, кое изглежда добре. Абе. Този ужасен спаун. Ще босна утре. Е, така няма. Вижте, горният етаж мога просто да го декорираме. А, бяга, бе, Александре. Не мръсна. Сега ще те банна, моквай. Да, Алекс бе хирал, така че... Уу, е така... Не, трябва да се напължа. Не, не пипай, бе. Не. Чопай. Някой може да декорира втория етаж. Някой може да декорира втория етаж. Чакай, Пешо, махи тук, махи се. Ааа, причина? Изчезвай кучко. Махи се. Махи се. Е, какво правите в момента? Нормални ли сте? Да, 6 правила. Тук са 4-5, ние сме 5 човека. А тук що са правилата, не са отзад? Дори, що слагате правилата тук? Нормални ли сте? Ми, не знам, защото смисъл, ето тук сте твоето им. Е, защо ги чувам? Това е безмислено, трябва да има на спал назад спал на правила. Е, това е безмислено, е това тук, джейл и глупости. Да, що направите джейла на горния етаж, а не тук? Тук трябва да има правила, абсолютно задължително е тук да има правила, няма какво друго. Да, наистина. Александър, ти муквей.
Добре, тук... Това е перфектно смисъл. Да, ми жива вечна човек, не ме дразните. Поги спална Александре. И тук тази стена много... Тази стена ти я построихте много ме възбужда. Абе, опнете ме бе. Виж ли колко ти е яко, а? Човек, Алекс, убийте ме, така с грозните вещи. Драги, какво ще става, бе? Ало, те престанете спалната вещи си, мисъл. Аз вече не спалвам. Боби, така добре, ле? А, да, супер, чакай да видим. Да, те вече не ме кех, човек. Кой си, как се пише? О, егое. Добре, сложил си празни табели и питаш... Сложил е празни табели и питаш ти... Добре, остиги просто, що ги чупи са? Ами ти казах, че са празни, аз мога ги напълня. Ами не ги пълни сега, няма смисъл. Напълни ги с... С еклери, макроле! Не бъди, не знам кой говориш. Мате хора само да ви кажа, че ето тук трябва да са правилата. Ето. Ето къде трябва. Точно ето къде за спално. Ето. Топох. То. Е така, бе, махни го това, бе. Мате, защо го чупиш? Стига, бе, нямаш никакво чувство за пространство, бе. За поза. Топла баничка. Само си мечтая да се запиши на физика при мен и... Топла баничка. Цети! Топла баничка. Цети! Значи слушайте сайхи. Другата година... Ей ти другата година няма да учиш физика и майка ти. Щех направо те разсипа, е. Кофти трътка ли ти е? Трътката си му е екстра. За какво я слагаш тази табелка във въздуха, смотан ли си? Ево, Пешо, ти си просто... Не знам, ево е. На тебе моля ти викаме... Добре, тук е покрива, ама че има нещо, бе. Хитри сте, бе, мамо. Е, това е покрива, бе, компа, всичко измисли. Ето тук е името на Олдара. Това. Преднаваме директно в стадион Георги, аз съм Марухан. Имаме право на 6 правила, защото няма място за повече. Абе, ще има място и за още 3 отдолу, така че какво? Ама някой ще е кост, човек да се навежда. Абе, все едно, какво, абе, ще го измислиме голяма работа, ако трябва... Имаме 9 правила. Ако трябва ще сложим и нотпад. Абе, 10 правила, но гриф, но спам, но... Ето ти е... Но гриф, но спам, без да ми... Без да молите за админ. Това не е важно. Всички услуги, които се предлагат на сайта. Аз ще не го направим, особено секс услуги. Защо спомнахте още една вещица? Стига сте спомнали вещици, бе. Но ме дразнат вече. Е, кой не го дразнат? Това са ужасни. Това е най-проклет. Добре дошъл в белия дом. Кой ниво си? 1711. Ти си оттрепан. Там. През 12-ти аси век се родил един човек, той на вещица прилечил. И трябва да има недър портал. Няма. Е, недър портал, е тук ще го тургенев, опа. Е, тука. Ми няма па да е там. Добре, какъв е смисъл? Тук е покрива. Да има нещо, мамка му смутан. Ами да, трябва да има нещо на покрив, няма просто да правим покрив. В смисъл това, нали, трябва да и втория етаж, не само да е покрив. Да, ама то покрива. Попайте! Виж какво направи, тапак. Виж от тази страна как, виж от тази страна. Не ми пука. Виж, аз отдолу го правя грозно. За какво съм обялек? Питам се да го направя грозно и ви ми пречите. Добре, от тази страна не става, че не е симетрично, ево. Звънът ми. Да, сега е най-симетричното нещо, което някога съм гледал през живота ми. Трябва да е. Ето така. Защо има амбио тук? О, там аз играх преди. Жете безмислени неща. Ето така много. Ето така между другото много от има. Ева. Да, не си. Да, кога е започва, става грозно смисъл. Да, да, супер, ева. И да няма тук някакво си... Да, така не е хубаво. Аз това е покрива. Ей, защо го направи, само това ми беше. Чокът се напише, кил Николас и не мога да го килна. Добре, а кажете само това да бра, защото някакво вече да почне прича. Не, бъдете лоши спрямо Кодман. Йо е.
Добре, значи искате да ми кажете, тук значи хората си ходят спокойно по стълбите, чуете кой има, и трябва да се обръщат да видят букшелфовете, да ходят там, да заобикалят место, да е дупката ето от тази страна. Дали дупката някак е от тази страна, като се замислиш, смисъл те просто се обръщат за една секунда и са там, бол. Не изглежда неудобно, дори изглежда иновативно. Да, то тук трябва да има такова, то тук трябва да има колона. Смотри. Ще направим после колоната с полко. Ето така, нали? Не! Не казвам. О, ужасно грозно, нали? Да. Аз пробера, какво ще кажете. Ето го, беше започнал да добива. Абе, пази, какво тази страна е такава, а она е, не знам, смотана. Защото пеше от тази страна. Don't cry, Лео. Ама едната е някаква... А, да, добре, ева. Ох. Ето, прави си класа. И пенис. Що сейфнахте урал, да сега ще правите някакви цигани, е? Искаш ли да напиша Delete World и после да напиша Save World? Ще ти гръмна бомба C4 под балкон. Това е дясната страна. Ета, Пиране, ти ли го прави това? Кое? Е, тук къде съм аз. Не. Кой го прави? А, това е дупката ли? Нямам никаква идея кой е направил между. Това е абсолютно безмислено. Това, който го прави, бате, някой да го... Това не съм аз, така. Някой смисъл, някой да го направи така от друга страна. Кичи им пуса. Не, просто да няма дупка, защото не го направим да няма дупка. Аз просто правя таван. Е, няма дупка, и сме готови, няма проблем, няма дупка, е готово. Беги, Алекс. Да, е това. То, няма ни... няма дупки, няма проблеми. Сега, ако някой направи тавана да бъде такъв голям, креативен, ева, някой прави тавана, браво. Ама да не бъде като на пирамида. Знаеш, някой казва, че някой забавен. Аз ще не го направиш такъв съединен смисъл... Се се. Гъс до гъс. Не. Какво искаш да го направиш на пирамида нагоре ли? Да. Това е ужасно! Замисли се така как ще изглежда пирамида нагоре. Ела до мене. Ела до мене и просто погледни как ще изглежда като пирамида. Как да го направя? Как да го направя тупо дете? Не ви изглежда някакво какво. Ето, няма пирамида ще. Не, ще е много тъпо пирамида, бъдат, Стенис. Ще отиваш от някакво... Това ще е грозно. Това ще бъде ужасно да е пирамида, бе. Добре, то сега е писа грозно, да го загрузим. Не. Добре, как да го направя, предложи. Ами, виж са, виж... Ето как съм. Ето така. Кой го прави? Кой показва? Трекия го. Кого ви има? Ето така. Това е... Аз имам идеята да бъде ето така, смисъл. Просто издига нагоре. По диагонал. А, и така става. Да, и да отгоре да има нещо, което да го свърза, смисъл. Да, е сега трябва да чупа стълбите, нали? Да. Да. И ако някой измисли дизайна как да се свързват нещата, ебал. Ето така, харесва ли? Може да ми харесва. Да, харесва ни, да. Моден дизайнер само. Не, смисъл, поне го отгоре. Да, харесва ни. Ето, няма да чупа. Любимото ми е. Добро е. Ебал. Това е решението, пешо. Според мен това е решението. Значи, според мен те трябва да измисли дизайна, защото той ще ходи в моден дизайн. Ще ходи в моден дизайн? Защо? Как са те приели там? По мен е начин неравномерно, че отидем чупа две лили. Как са го приели него в моден дизайн, бе? Мене ли, бе? Чакай, ти няма ходиш в моден дизайн, ти ще останеш 5-4, ей, положиш, бе. Давай. Ти стис точно за моден дизайн. Искам да ви питам, от този смисъл, някакво, има ли смисъл да го прави така, защото... Дупи си, бе, бата! Алекс, спри си, защото ще те дълпна и ще банна. Още път го направи само. Ей, Боби, ела, виж дизайна и мелко. Да, е, това е добре. Кво? А, бата, вие нормални сте, бе? Е, така, искаш да е така. Е така примерно, но после да се свързва ти от другия край. Ти си опнат, бе, какво се правиш? Не ви ли изглежда малко... Не, пешо, тук няма да е така, не така, не го така изглежда пешо. Добре, всъщност, изглежда футуристично. Да, наистина, изглежда някакво хубаво. И преди точно докъдето аз. Смисъл не е като всичките кръгли спалмове, които по принцип виждаш. Да, във всеки започва свърва. Да, смисъл всеки използва кръгли спалмове, това е по-различно и по-яко.
Добре, аре някой да ме опне. Ти си опнат, бе. Никой не те е допнал. Не съм, Александър, не допна. Той допна Кодман, а ти се пише Кодман нещо си там. Ева, виж. Нормален ли си? Виж, че си опнат. Тук има някакъв, тук има някакъв скелет, който чете правилата. Браво, скелет. А, искаш да го направиш? Аха-ха. Ням... Ти ли се? Да, искаш да го направиш такова настрани. Още по-здраво преди. Мей, мухме, ме. Как искаш да направиш? Е така ли смисъл? Бам, тук. Не, стигай. Е така. Той е допнат. Така ли? Пови? Не, не, е допнат, але. Допнат, аз съм го допнат. Пише така, как е? Как? Кое как? А, нещо, не, не, нещо, не, не. Нещо, нещо, нещо не го виждам симетрично, май смисъл. Да. Симетрично ли, че е симетрично? Някой да ме опне. Не. Опни ме. Добре, на креатив си, за какво ти да си опнат, замисли се смисъл. Ти си на креатив. Не, нищо. Искам да съм опнат, за да имам повече възможности. Нямаш никакви възможности, като си опнат. Да, само да телепортираш някой до мене. Забавно е, като го гледаш един който е някъде далеч от теб и изведнъж отива точно в това. Е, затова няма си. А това е защо? За Бога трябва да е така. Някой е построил някакво квадратно нещо, аз просто се опитам да го направя си метиш. Ти ли беше човек? Не съм построил нещо квадратно. Да, това аз го направих, защото изглежда яко. Окей, okay. Ма мисля, че от две страни не е едно и също, това ви казвам. Ов ми не стига. Добре, да направим просто тавана така, както аз го планирах, като къщичка. Не, това е ужасно. Добре, предложи друг таван. Е така, както аз починам. Да. Това че ни отнеме 200 години, го направим. Еми, ама го не е яко. Как? И сам? Е така ли са? Алекс, така. О, вижте как добре нам продължава. Добре, пази се, пази се. Чакай, аз го правя. И... Кажете аз какво направя. Що така, не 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 така. Така се губи и виж, виж, това е фрактал. Това е фрактал, пребаваш фрактал, като добавиш едно купче тук и... Виж. Не, не добавяйте едно купче тук, пребава се фрактал. Ей, тук, е тук, знаете ли какво мога да напишем? Името на сервера, примерно. А, да, ооо, е! Добре, някой преба фрактала. Кодман, защо преба фрактала, бе? Аз го казах това саркастично, защо преба фрактала? Сериозно. За да напишем да имате. Не, това е. Повече ли ми пребавай квартала, това е. Квартал. Какъв квартал? Не знам какво говорите, ама пак. Не ми пребавай квартала, е, копале, ей. Е, добре, е, сега тук мога да напишем името. Не, няма да напишем името. Вижте, няма място да го напишем името. Няма да напишем името, не сме такива. Няма място да напишем името сега. Имам ясно. Не, нямам. Не, бъм. Не има ти човек. Добре. Е, преди малко беше много по-добре. И сега като го щупихте, стана тъпо, защото трябва да е ето... Чао, е така трябва да е. Кажете какво е направо. Стреля си. Нищо. Как да ме опне? Някой да ме опне. Много порбан. Его е, е това е, е това е така. И сега, тук оставаме две купчета. Правим втори път. И сега, е тук чел, е така чалното, хоп, е така вате. А, да, е, супер яка идея! Ама дай да направим нещо, което е смисъл. Е, колко разстояние ми тук. Да, точно. Ето, направи ги две страни напълно еднакви. Ама нема да ми пипаш квартала само. Его е, това е, си биш погледни отстрани. Изглежда ужасно. Така няма ли да погледни? Но е, не. Той така като го погледнеш по-отзяна и изгледа. Изглежда... Е, така ще. Виж, да, не е чак толкова лошо като идея. Виж как се получи, това се едно е. Е така, ако го направим, чакай. А се едно е пълната глупост. Не, това е... Рар се едно. Не, това е тъпо. Не, това е тъпо. Ти си тъпо. Някой да ме опне. Който го опне банк, перманентен банк. И това са тук, му сложиме стъкла. И така нещо по-шитно. Не, но е тъпо. С давър. Или поне са глас пенове, ако се стъпва. Ей, също виж как става с глас пенове. Не, така. А с глас пенове изглежда добре. Да, така, е така става вече. Ама е, не се бавете толкова много. Искам да вие как ще стане, като го довършим. Трябвам ли ви за нещо въобще? А, да, ми... Нямаме комедиан. Да, верно. Добре,
Да не се засегна. Не, това е пеш човек, свикнал. Не, е бам човек. Не, ако си те, щом не ви трамоси. Не се бама ви човек, спокойно. Не ви пипай фарта, това е много за ребята. Е, те си бели. Те си от друга страна ще го направя с глас пен, чу не? Беги ме, Алекс. То всички страни с глас пен, смисъл. Добре, сте правили парцели поне. Не, чакай то само. Чакай, какво са ми парцели? После той не мога да го откона. Какво се па? Аз мога копирам всичко по-отделно, ама... Да изравниш. Това трябва да изравняваме! Изравнено те, само това ще кажа. Не, това да е изравнено. Ма това няма се копира, това... Аз копирам абсолютно всички блокчета тук, ги виждаш без граса, ще маркирам просто абсолютно всичко без граса и готово. Прошу го пейсна на някакъв натурален свой. Виж, някакво много лудо. Не, някакво много празно е. А, трябва да нанесуваме инкур. Спираш ли според мен, това е така. Аре един пиксел арт отгоре е така, примерно някакъв. Тикам да изплашим хора. Да. Не знам има ли нещо. Не, не, заплашим хората, ле. Да, казах ви, изплашим хората. Не, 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 значи не да си покажеш патката. Не, не, не. Една жеше, че съм жена. Много да плачи. Ние сме спирали. Абе, вие с глас пен ни го правихте от другата страна, бе. Да. Иля, защо сложите пен? Там го правим. Чак сега да разбрам, че го правим с глас пен. Да. Уоу. Чакай. Аз разбрам, че с глас пен не ви харесва и че какво не ви харесва. С дебело стъкло не ни харесва. Да. А, нещо ме... Ей, комар! Едно на едно. Е, сега, ако някой има идея за втория етаж, как да го направим, ево. Искаш ли да се бием едно на едно? Искаш ли да ми направиш втория етаж? Не. Добре. Не иска. Скифтетка, виж, но е, ако е така. Ама аре да не е къщик, моля те. Какво? Ще те пребия, бе, каква къщичка? Пак тръгна да го правиш на къщичка. Това не е дело. А, виж, това е яко, защото така не мога минеш през това дори да летиш ски. Интересно. Играйте Deadpool на яко игра. Да. Е, това е гениално. Виж, това е... Джигит. Това е. Хайде да направим спална диамантени блокчета и от голд. И от голд блокчета и... Бегай, бате, ако влезе някой негър човек. И сложиме примерно един текчър пак специално да има снимка на Азис на него. И точно на спално место правила е така една мазна снимка на него. Направих един парцел, между другото. И за какво е това? Обясни ми. Значи сега почвам да се подиграм на пешо, не се прави така парцел, прави се с фенсове. Ем чай, не се прави с фенсове. С фенсове? Да, с фенсове се прави парцел. Не се прави с фенсове парцел. Как ще се прави с фенсове, ти нека дори не се прави с фенсове парцел. Парцел, знаеш как се прави? Е, точно как той го направил. Точно как той го направил се прави парцел, обаче така няма как да се копира. Виж, парцел не се прави така. Първо трябва да сложиш граса, след което трябва да ги сложиш ти неща и да са е така заградени, защото системата няма мога да ги засече. Смисли, ти мога да си ги щупи с система, трябва да са. Защото сте педали, ако наравя. Трябва да са. Мисля да направя град блокчето. Не, не прави нищо, бе. Това са безмислени работи, ти пръщам. И е прекалено, да, голямо, да, нормално, ама е безмислено. Е, 16 блокчета. Да, малко, но е безмислено. Що? Ама безмислено, защото няма използваме парцели. Пълно ни се получи. Кале. Да. И аз за моята къща смятам да си направя. Ми ти си направи за твоята, гради си с някакви камъни. Етка. Марава. Ашо картет. Нали знаеш, всеки има принципно къща. Не, в някой друг сервер, никой админ няма къща. Да, не е хина. Допсина му тика, вата. Къща не им трябва. Но ще си махам опа задължително. Не опа, креатива задължително, за да игра в Hunger Games. Ами, между другото, мисъл, какъв е проблема да си админ и да имаш къща, може да си потреждаш някаква. Яка си хит си кеф, цес. Да. Не, бе, трябва да. И кажат, оф, тоги, какъв се прави, бате. Така, може да си потреждаш от диамантени блокове от Bedrock. И от команд блокове. Команд блок е много късно. Така стана по-грозно. Където цъкнеш сега да ти отвори команд блок пред тази. Ети за мен така е по-грозно. Добре, разрушил го пред Бог, ти ще го прави. Да. Много грозно. Аз не гледам какво правите, гледайте да е симетрично само. Ети прави много грозни неща, вата. Не, просто Милена Менцифайк. Чакайте, оправяйте. Е, пешо. Виж просто какво ще направя. Але, към дин човек, дин че ти от друга страна. Аз разбрах какъв е проблема.
Алекс, той го прави от друга страна, те ще е бати. Те си какви са тези грозни неща. Проблемът е, че когато падаме на... Когато падаме на футбол, всички са много гузни. Боби, то какво направи? Това се прави, че после... То само парцела си купира, няма си купира на долу. Абе, не правите парцели, какви сте глупоти да си довършим спално. Тези какво набра? Боби, просто ти... Да, дупка надолу сме. Чакай. Те, вие сте тети, Алекс го оплеска. Не съм го оплеска, отсети го щупи, го напред. Да, напред парцел. Добре, защо се карате за то парцел? Дори няма занимавам, го копирам. Яко. Няма да го все пак сега. Кой го напита тук? Не знам. Тети. Не беше. В указание няма да ти дам да си забъдам всички работници проспанахме. И да, е това е спауна. Само аз занимавам да спаун на тези ти. По ще го довършим, е това е страхотния грозен насран спаун Арча.